Това са платите, какво нещо леки опит, съм не готов. Кажи му за новия род. Да се отцветява, явно време. Удобно туалета, после се направи вместо рост, значи скачаме през оградата и той се подхлъзга и се подпира и ръката му влезна е така. И от тогава черната лапа му е. Ето, който се става, че са издръпната ваня. Това са 2018. Долу всъщност намерих симови. Една симови, една от намерих. Аз не. Намерих оранжев похме по държа на цея, а намерих черния несмачен също пак. И явно може да се прилича на оранжеви. Аз свалях три го продукта, миналия път. Качвахте на отден и се разлучи. 2023 свалях 35. Не, да се разтолка, да е само над семейството. Защото не е което значи няма чаров такива най-вероятно. Никво дори Не, че нещо, Мога да те трябва. Да се една полупотание. Не е толкова страшно. Марио, хвърли там, бе. Ако вилката е пълна. Ние минахме по крайме, там намерихме окривите пак. Кой каза, че е пълно? Абе, Рости, представяш ли? Кой каза, че е пълно? Ако бяхме го направили, Леки. ако бяхме се скрили на мобилката, значи мислехме се бяхме върнахме се там, да търсим там и викаме, ще се съберем. Ти знаеш, ще я провериш се пак. Викаме като това, по-ще сянката. Обаче, както сега напуснаха последния турнейни час по-рано. Щеше да стане, така няма правиш. Това ще е една готина нещо, като сме правили. За новата да се запари. Ай, обаче, са гарпен. Обаче, тя не работниците, тия чукаха до около 4 без 15. Сам подскочиха, потанцуваха. Това е абсолютно. Ние хубаво ще останем и днес заведението за спорта. Една бира не мога поръчаш. Няма поръчаш. Как няма поръчаш? Утре ще им платим и влизат. Ще оставим бележка, извинете. Ще дай боровинки и горски ягоди. Дедо, дай ми е пратил... Пратите на Миленко да кажете ви. Супер. Само добавих данните. Това е единственото място, на което почти не събрах мравка. Почти. Не, миналия път имаше повече фурири, но там имаше и малко Имаме днеска да бъде имела. тук бяха само Последните почвани на чачи. Приятни хора, аз съм заедно чух. При мен се възстанови и то ще за спомно. А имах... Останало е част от статата. Бъдих с дома, ще спирам, за да ги дадеш. Честно не усещам. Сирал? Сетиви, макар че част от очарованието на манжата се губи. Туалетната не усещам. А това вече са позитивни.